Добър ден! Казвам се Красимир Димитров. Искам да ви покажа как се справям с болестите в оранжерия чрез изпаряване на сяра. И то докато има растения вътре в оранжерията. Това е така наречената хотбокс кутия и гореща кутия. Работи с реутан от 45 вата. Има казанче, в което се слага сяра около един пръст. Включва се в електрическата мрежа. И започва да изпарява сярата. Не я нагрява до такава степен, че да е вредно за цветята. Ето в това казанче се сипва сяра около един пръст. Оранжерията е пълна с цветя. Хотбокса го ползвам 3 пъти седмично по около 2 часа и половина. Включвам го с електрически таймер, за да не съм вътре в оранжерията и да е само вечер, да няма слънце. През дена не, вечер, около 2 часа и половина. При силно нападение на гъбични патогени, ако има брашнеста мана или други, може да се включва и за по 3 часа, за по 4 часа. Може и през ден, не е опасно. Важно е растенията да не са мокри и да няма слънце. Избягвайте да палите сяра, когато има растения в оранжерията. Също така избягвайте да палите серни ленти, които ги дават за опушване на бъчви. Растенията ви ще изгорят. Но този хотбокс е безвреден за растенията.